20 май. Йов, 24 глава. Защо, ако времената не са скрити от всемогъщия, онези, които го познават, не виждат дните му за съд? Едни преместват межди, грабят стада и ги пасат, откарват осела на сирачетата, вземат в залог вола на вдовицата, изтласват бедните от пътя, сиромасти на земята се крият заедно от тях. Ето, като диви осли в пустинята излизат по работата си, подраняват да търсят храна, пустинята им доставя храна за чадата им, жънат фуража в нивата и бират лозата на неправедника. Цяла нощ лежат голи без дрехи и нямат завивка в студа. Измокрят се от планинските дъждове и прегръщат скалата, понеже нямат прибежище. Други грабват сирачето от съседите и вземат залог от сиромаха. Карат го да ходи гол без дреха и отнемат снопите от гладните. Изтискват дървено масло в техните огради, тъпчат линовите им, а остават жадни. Умиращите охкат из града и душата на ранените вика, но пак това безумие Бог не гледа. Други са от противниците на светлината, не знаят пътищата и не стоят в пътеките. Убийецът става в зори и убива сиромаха и нуждаещия се, а нощем и като кранец. Така и окото на прелюбодейца очаква да се мръкне, като си казва: око не ще ме види, и покрива лицето си. В тъмнината разбиват къщи, а те им вътре се затварят, светлина не познават, защото за всички тях зората е като мрачната сянка, понеже познават ужасите на мрачната сянка, а те са като пяна по лицето на водата. Делът им е проклет на земята, не се обръщат вече към пътя за лозята. Както сушата и топлината поглъщат снежните води, така и Шиол грешните. Майчната отрова ще ги забрави, черевият ще има сладка гозба в тях. Няма вече да ги помнят и неправдата ще се струши като дърво. Огнетяват неплодната, която ни ражда, и на вдовицата не правят добро. Повличат и мощните със силата си, те стават и никой не е в безопасност за живота си. Бог им дава безопасност и те се успокояват с нея, но очите му са върху пътищата им. Въздигнаха се за малко, ето, че ги няма. Снишават се и както всички други си отиват и се отсичат както главите на класовете. И сега, ако не е така, кой ще ме изкара лъжец и ще обърне в нищо думите ми?